всяка една жена би и харесало. Здравейте, аз съм Габриела и след много дълго търсене, както в България, ходих на почти всички доктори. Общо взето никой не можа да ми вдъхне кой знае колко доверие. За доктор Якоб Ашък знаех от Инстаграм, понеже съм правила ринопластика в тази клиника и от много време го следвам. Още преди да забременея бях обмисляла, че най-вероятно ще сложа при него гърди. Защо избрах този метод? На първо място, че няма възстановяване, което за мен като майка на 7-месечно бебе е най-важното, защото операцията протича много бързо, мисля, че около 30 минути, прави се супер малка дупчица, около 1 см до 2, слага се импланта и се забравя. Бих съветвала абсолютно всички жени, които търсят натурален вид, бързо възстановяване, които имат дечица, които обичат да тренират, просто да изберат този метод, защото е райско. Аз обикалям, разхождам се, карам си абсолютно всичко. И общо взето сега се прибирам към България, за да си гледам детето без абсолютно никакви проблеми.